Сега имате възможност да станете собственик на имот, който се намира само на 200 метра от морето в новата ни жилищна сграда в Равда. Апартаментите ще се издават до ключ, което включва интериорни врати, подови настилки, висок клас немска дограма Алопласт, произведена в Германия, със строен стъклопакет, а баните ще бъдат завършени с фаянс и теракот без санитария. Тук ще има зона за релакс, озеленен двор и такса поддръжка само 300 евро годишно на апартамент. Да, сградата ще има асансьор, висок клас италианска марка, изключително бърз и безшумен. Свържете се с нас още днес, за да получите пълна информация за този невероятен проект. Агенция A&D Home.